Нали го имам същия? А прехвърли ли се клипчето? Клипчето видя ли го дали се прехвърли от тръгва да го изтрия на спокойствие? Добре. Скоро е Богдан, да знаеш. Е, то корнетист. Съсипате? Съсипаме тука. Там е събора на село Буново. Там далече и ниско. А ние сме на късо и високо. Я да видим откъде скачаме. Студено. Направо взимам оборот от тия на корнетист така по 5 так. Дани, гедите ги погледни. И преди да си няма да й дам нищо. Гръб направи. Няма значение за дали с гръб или с лице ще скачаш. Няма значение. Добре, окей. Въпросът ти решиш дали напред или назад искаш. Дани не знае дали иска с лице или с гръб да скача. Да. Въпросът е да прецениш как ще мога да отскочиш по-лесно. Много натам. Да, ти си. Браво. Абе, направи си това, направи обратен лупинг.